Той наградата ще вземе и ще се спасиш. Той наградата ще вземе и ще се спасиш. Кой умее да прощава в тези последни дни, на него мило и ще попростя. На него мило ще покажа и ще попростя. Който тук лице мерства, той ще загорочи. Награда има и за него дали съм огладнял. Всяка част за мен е нужна, оценявам те. Всяка част за мен е нужна, оценявам те. Който служа да разбира, що говоря, моето слово ще се спъкне, от кои ще си. Моето слово ще се спъкне, от кои ще си. О, сърцето си отвори, тези последни дни. Той награда ще вземе и ще се спаси. Той наградата ще вземе и ще се спаси. Кой умее да прощава в тези последни дни, на него мило ще покажа той ще се сгорочи. Награда има и за него, огън ще гори. Награда има и за него, огън ще гори. Всяка част за мен е нужна, оценявам те. Моето слово ще се сбъдне, от кои ще си. Моето слово